Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Днес ще започна този влог, не както на мен ми се иска, с цел да предпазя, да помогна, да замисля някоя дама от вас. Ще ви споделя нещо лично, тъй като този канал го направих да споделям всякакъв вид информация с вас, да създавам съдържание, да показвам какво правя, но в случая не мога да показвам само хубавото. Какво се случи при мен, както знаете в предните влогове за тези от вас, които ги следите, споменах, че ще ходя на изследване за рак на маточната шийка. Резултатите ги получих и те са положителни. Така че сега ще ходя на колоскопия. Не знам дали го казвам правилно. И наистина днес е много така напрегнат и важен ден за мен, тъй като на това изследване ще разбера дали ще има нужда от биопсия. Ако има, ще ми я направят веднага. И ще чакам вече резултатите с наистина много големи надежди и така, как да кажа, надявам се, че всичко ще бъде наред. Защо ви го разправям това? Защо ви го разказвам това? Разказвам ви го, защото живея от 3 години и нещо в Англия и всяка година получавам това писмо за профилактичен преглед и аз го подценявам, изхвърлям или оставям по шкафовете. Наскоро моята приятелка, най-добрата ми приятелка, ми каза: как може толкова време да си тук, да не си го направила, моята колежка така като тебе излезе точно такова, направи го. И не знам какво ми штукна, знаете, че моята свекърва глава се с хороскопи и хороскопа ми показал някакъв проблем, дори ме пита дали мисля да си правя операцията на гърдите, защото ми се давало нещо като операция, каквото и да значи това. Така, може би от внушението на моята приятелка, от тези неща, които чух, реших така или иначе се тръгвам, защо безплатно е, нали, защо да не си го направим. Да. Това, което искам да ви агитирам и да успея да ви повлияя, за ваше добро, разбира се, всяка една от вас, която е подценила това нещо, да се хване в ръце и да се запише още днес час при своя гинеколог и да си направи цитонна маска. Сега ще ви разкажа, когато получих резултата, не бях изобщо запозната, аз и сега не съм. Как да ви обясня? Когато получих резултата, знаех, че като прочета позитив, не е нещо добро. И така първосигнално се разплаках, разстроих се много. Седнах, изпуших една цигара и си викам: аз какво правя? За какво реба? И казах, че нищо не е сигурно, че ще следват изследвания, че ще ми обърнат внимание. Между другото, тук искам да отбележа, че в Англия за първи път реагираха толкова бързо, след като получих писмото с положителния резултат, вече ми бяха запазили час за колоскопията. Извинявам се, ако не го казвам правилно, но наистина заклевам ви се, че аз не влязох в интернет да прочета абсолютно никаква информация по темата. Вярвам много в психосоматиката, за тези от вас, които не знаят какво е това. Може да прочетете в интернет, има наистина страхотни книги, аз съм прочела само една, но задължително, когато се пребера, ще си купя, защото психосоматиката е връзката на мисълта с тялото, ако мога така да ви го обясня по най-прост начин. Знаете, че когато почнете да си мислите негативни неща, да ви хваща страх, да нервната ви система да агитира върху, как да кажа, върху даден проблем, който дори вие може да нямате, може на психическа основа да си го създадете наистина. Аз много вярвам в това нещо и да ви кажа честно, успях да запазя самообладание и да не чета каквото и да е било, да не говоря с който и да е било. Не исках просто да знам нищо. Разбира се, ако, не дай си Боже, резултатите не са добри, ще се запозная на 100% с абсолютно всичко, но честно ви казвам, не искам да знам и ще се надявам след малко съм на преглед, когато изляза от прегледа, да съм с добри новини и да виждам, че няма как да имам проблеми и тем подобни. Тук в Англия
след 30 годишна възраст, всяка година писмо профилактичен преглед, който е абсолютно безплатен. Не знам в България как седят нещата. Между другото, моята сестра има сина за срещу рак на шийката на матката. Знаете, те мисля, че се слагаха до 12 годишна възраст. Тук обаче в Англия, понеже като ми изпратиха резултатите и запазения час, ми дадоха и книжка, която Владо прочете, но му казах да не споделя. Не исках да чувам още работи, но в тази книжка това, което той ми каза, беше, че тук в Англия има ваксина, която може да се сложи на жени. Мисля, че до 45 годишна възраст се поставят. Не знам, сега ще питам за нея, ще видим какво следва всъщност от тук нататък. Много се надявам, наистина много се надявам това да е последното видео, в което ви говоря за това нещо. И всъщност то ще е последното видео, най-вероятно, защото няма да ви обременявам с болести. Това е много негативно, аз не го харесвам, не обичам. В смисъл, оплаквам се да на мъжа ми, на приятелките ми, но няма да се оплаквам на вас. Просто, пак казвам, запишете си веднага час и не отлагайте, защото каквото и да е хванато на време, може така, колкото и страшно да звучи, да е най-доброто, което е можело да направите за вас самите. Така че аз съм много страхлива, сега много ме е страх, надявам се да не се стига до биопсия. Мисля, че това е рутинен преглед, като всеки един гинекологичен. Така се разглежда по-подробно матката с доста оголемени като микроскопични лупи. Не знам, хора, наистина много съм боса, много съм незапозната, но само знам, че ако на това изследване, понеже знам, че правят тестове с някаква киселина, която се отцветява в различни цветове и ако мисля, че беше лилавото, че е проблем и се преминава към биопсия. Биопсията е, доколкото знам, взимат ви час, парченце някакво малко от матката и това се праща в лаборатории за изследване. Доколкото пишеше в книжката, която бяха дали като инструкции и се прави с местна опойка, ще видим тук как го правят. Как да ви кажа, чувствам се спокойно, че успях да получа резултатът на време, да ми дадат бързо час за няколко дена след като го получих и общо взето ще свърша тази работа преди да се тръгнем. Ние се тръгваме след 2 дена, така че надявам се всъщност да не чакам дори резултати, надявам се да изляза като нормален гинекологичен преглед и това е. След като приключа с прегледа, ще се включа отново, за да ви кажа какво се е случило и ще продължа влога с пазаруване, тъй като ще пращаме още малко багаж към България и ще купуваме разни неща. Ще ходим до Азда. Искам да разгледам нещата от Джордж. Чувате Жаклин как ме вика, седнах на друга маса, защото иначе нищо нямаш да не чуете. И така, хайде, тръгваме, за да не закъснеме. Връщам се малко по-късно. Ето е болницата, хора. Тук имам хубави спомени, между другото. Надявам се отново да са не такива, защото тук родих бебе Жаклин. Много комент, хора, за нещата, които се случват тук. Тък му се бях зарадвала, че всичко ще бъде по план, че за първи път ще ги похваля. И както може би видяхте малко по-рано, разбрахте, че съм наистина ядосана. Прибрахме се за малко, за да не мини, защото даже и с Влади се скарахме. Отново бях много недоволна, което е напълно нормално. Чакам това нещо с така притеснение и нетърпение, за да се свършва. И госпожицата решава, че ще ми каже, че няма да се проведе часа, защото нямам преводач, защото мъжът ми не може да ми бъде такъв, защото деца не се допускат в отделението и защото никой не ми е информирал и защото и няма онлайн преводач дори. И така, нещата ги оставяме за България и минаваме на по-забавната част. Сега сме в Аста и вземам с нас на шопинг. Първа спирка за децата. Куче Касичка! Куче Касичка, здравей! Жаклин се научи да казва Куче Касичка.
Много плямпа хора, наистина много. Така, отиваме направо към детското. Аз мисля, че нямам какво да си купувам. Не се сещам днес. Така, преминаваме към детското. Тук ще гледаме бодита, пижамки. Аз ще вратна ето така горе-долу да ви покажа и на вас какви неща има. Тук са дрехи на марката Джордж, харесвани от много мамчета в България. Аз ще потвърдя за качеството, защото материйките са хубави, цените са достъпни и като цяло има така доста голямо разнообразие. Ето ги и моите хора. Какво ще гледаме? И аз не знам какво гледам. Жаклин, искам да й взема бодита и пижами. Ето тук виждам, че са направени на сечета. Както забелязвате, това са 4 броя пижамки, само за 10 паунда. Няма да намеря друга ли такава цена. Ето тези са 8,50. Гледах ги в сайта, така че тези ги взимаме. Само този път ще внимавам с размерите, защото всеки път взимам грешни, но няма да взимам, защото всъщност няма. Не да видим от това. Това е с къси панталонки. Не. Хора, искам да ви покажа Моника какво си избра от магазина. Ленте. Каква е тая глупост, хора? От всичко, което търсех, е изчерпано. Нямаше абсолютно нищо размер за Жаклин. Ама нито боди, нито пижами, нищо. Сега ще ходим някъде другаде да търсим. Но взимаме пупи с нас. Какво купихме? Мокри кърпички, млека, не, кафета, бипки, защото ги губим постоянно, кремче за зъбите, за ясличка плинки, ето тези кецове за физкултура на Моника и две полички, размер за 3-4 годишни, но на Моника е за спаха, а на мен много ми хареса това, че са на плесета. И още един панталон. Така, като сме тръгнали, ще ги обиколим всичките. За последно, хайде да видим новия BM в Reading. Този се вложи най-големия. Вижте какви хубави цветенца. Ето новата придобивка на Жаклин. Само дето още няма бейби. Ма решихме, че и беби няма да купуваме сега. Втората ни количка, но тази е буркатена, тя е по-хубава. И общо взето разни дреболийки, като препарати, прах. Вече да вземем да отидем да купим и храна. И влога свършва до тук. Бебето беглец, вече много му се спи, стана късно.